Здравейте отново, приятели! Как сте? Днес ще си приготвим буквално най-вкусните свински джуланчета, които сте опитвали някога. Пикси ще помага. Айде! Първата стъпка, приятели, е с едно малко ножче да направим отвори в нашите джуланчета, в които ще сложим малко черен пипер на зърна и по една скелитка чесън. Според големината на вашите джуланчета, гледайте да сложите скелитки чесън и пиперче поне на 3-4 места. Всъщност, това, което правим сега, е така нареченото шпиковане. Не пропускайте тази стъпка, ако искате да се насладите на най-добрия вкус. Сега взимаме тавата, в която ще печем джуланите, и в нея изливаме малко зехтинче. Към него прибавяме малко соев сос. Изтискваме и сокът от половин лимон. Прибавяме малко млян черен пипер. Нарежете или смачкайте с пресата и 1-2 скелитки чесън. За да се получи този специален вкус, слагаме и мъничко мед. След това прибавяме и 1-2 лъжици червен пипер, както и чаша червено вино. Разбъркваме добре до пълното смесване на всички съставки. Сега, приятели, поставяме джуланите в тавата и ги намазваме хубаво с смеса, която направихме. Оставяме джуланчетата да постоят така, докато ние си нарежем съвсем небрежно една зелена, една червена чушка и малко лук. Сега прибавяме няколко клончета мащърка в тавата. Слагаме още малко черен пипер на зърна. Добавяме и нарязаните чушки и лук. Без тях никога няма да се получи този специален вкус на нашите джуланчета. Задължително прибавяме и чаша вода. Овкусяваме и допълнително с още малко сол, но внимавайте с нея, защото соевия сос е доста солен, да не прецакаме работите. Вече почти сме готови да печем. Това, което ни остава само, е да покрием тавата с фолио за печене. Включваме на максималната температура от 250 градуса и така ще печем в продължение на 1 час. След това намаляваме на 180 градуса, след което продължаваме да печем още около 3 часа, като от време на време проверяваме дали има нужда и ако се наложи, доливаме вода, но задължително гореща, за да не спрем готвенето. След като изминат и тези 3 часа, махаме фолиото и оставяме да печем така за около още 10-15 минути. С една лъжичка вземете от сосчето и просто полейте малко джуланчетата. Общото време, което те прекарват вътре във фурната, е около 4 часа, като разбира се, това е малко относително, зависи от вашата печка, може да е по-силна или по-слаба, трябва да го съобразите с това нещо. Вече се носи фантастичен аромат, 15 минути без фолио и нашите джуланчета са готови да си ги сервираме, с чаша вино, разбира се. Станали са сочни и крехки, ухаят невероятно вкусно и нямам търпение да си хапна. Направете си ги по този начин вкъщи, приятели, насладете се
и зарадвайте вашите близки. И тук само искам да ви дам един съвет. При сервирането трябва да внимавате много, защото се получават изключително крехки и могат да се разпаднат. За гарнитура и декорация към тази вкусотия просто използвайте вашето въображение. Ще допълня вкуса с малко цитрусова киселина от лимон. Какво ще кажете, а? Направете си тази рецепта, уверявам ви, няма да съжалявате. Ще останете много доволни. Сега, ако желаете, дайте лайкче на видеото и се абонирайте за канала ми, където може да видите още много, много клипове. Бъдете здрави, приятели!